Moissanite Jewelry е нова марка бижута в България. Първият ти магазин във Варна отваря врати още този месец. По рафтовете на бутиците за бижута ще представим огромен асортимент. Нашите ексклузивни продукти са изработени от камъни, които бързо се превръщат в алтернатива на диамантите по целия свят. Това е Moissanite. Купувайки бижута офлайн или онлайн, вие веднага получавате актив, който работи за вас още от първата секунда. В продължение на една година бонусите ще бъдат върнати в сметката ви в еквивалент на твърда валута, а именно в евро. А след няколко месеца закупените бижута не само се изплащат, но и започват да носят печалба. Специалното внимание на маркетолозите на компанията е насочено към принципите на партньорство. Благодарение на многостепенната система за кешбек, активните клиенти получават перспективи за печалба от дълбочина до 20%. За тях е разработен план за стимулиране и тегляне на подаръци. Той включва шопинг турове във Варна, при които ще можете да изплатите покупките си и на партньорите на първа и втора линия. И в същото време да прекарате приятно времето си с компанията на екскурзии или на плажовете на Черно море. Магазини на марката се откриват в България, Румъния, Молдова, Полша и Балтийските държави. Moissanite Jewelry са бизнес, достъпен за всеки. Присъединете се към нас.